Здравейте хора, какво правите? Аз в момента тук ще ви покажа какво правя всяка вечер. Да, какво правя всяка вечер. Сега, в момента първо играем на Roblox. По-добре да не ми гледате съобщенията, защото малко глупости. Ама не, глупости беше гумно са. Аз съм момиче, как глупости. Аз съм момиче. Аз съм Сими 123. Ако искате го запишете, ако сте българи. И също мога някой път, когато имам 200 000 лайка. 200 000 лайка. Ще отида в Стара Загора на новия мол, не в Джамбо, на новия мол. Там. И ще се срещнем. Така. Влизам в Roblox. Така. И играем. Аз всеки път много обичам така да стоя. Така. Сега, ето ме, и това е от телефона ми. Чакай. После ще покажа сега. Обичате ли паркури? Аз много обичам паркури, така че играем на този паркур. Така, сега. Не знам какво да. Сега, тук първо поигравам малко на Roblox. Че да си смена малко аватара, аз съм много грозна. Много грозна, ама имам предвид много грозна. Искам да си сложа някаква много яка. Яка, ама яка. Ето. Try on. Как да си махна собствените си? Как да си махна собствената си и коса? Не искам да се купувам сега. Не искам try on. Сега. Така. Сега. Какво лице? Чакай, ето вижте какво лице, не знам. Аз мисля това. Третото. Ще ви покажа после целия аутфит и ще го оцените. Окей. Мисля, че сте съгласни. Summer. Не. Мистер. Не. Тъпък, да. Не знам. Аз не знам вече. Сега някой иска да ми е приятел, защото аз съм качина. Много ясно. Аз съм най-готената в Roblox. Защото аз имам много Roblox, ама съм много добра в паркури. Така че. Затова ме нарича, че съм най-готината. Всеки път, значи майка ме нарича, че съм най-готината. Значи съм най-готината. Майко, но какво да се облека за долу? Долу. Чакай! Добре. Не искам. Не ми трябва сега. Сега аз тук, извинете, аз си правя сега аутфит. Добре, close. Сега нещо ми стана с това. Така че по-добре да не правим аватара. Пак отново в момента игра на Roblox. Ако искате, ето гледайте как игра. Ако не искате, просто гледайте видеото, но не гледайте как игра Roblox. Да. Не мога да скоча. В момента преди малко започна този паркур, само че говорих с вас. Нали? Виждате ли ви, кога съм добра в паркури?
Само, че не в някои паркури, защото в тези паркури, които ви говоря, са най-трудните. И аз почти ги минавам. Аз съм в принцип аз обичам. Знаете ли коя игра най-много харесвам? The Mountain. Най-много я харесвам The Mountain. Най-много харесвам The Mountain играта. Защото тя е най-трудната и аз не моя мина. Сигурно нито вие не можете да минете. Имах предвид, че аз съм я минавала, просто ми беше трудно. Така, по-добре да друга игра, защото ме дразни. А пък аз скочих. Ако някои момчета ме гледат в момента, да ви кажа, че ако Brawl Stars е най-любимата игра, Brawl Stars е ужасна. Ужасна е, по-добре играйте моята игра. Наистина казвам ми, по-добре играйте моята игра, Roblox. Ако някой от нашия клас гледа моето видео в момента, да ви кажа, че ще ви смажа. Ще ви смажа, ако кажете в коментарите, че Brawl Stars е по-хубаво от това. Но аз няма да ви кажа моят профил. Аз няма да кажа на моите момчета, на нашите момчета. Чакайте, че имам 5% на това в момента на камерата, където снимам. В момента. Сега. Готово. Включи камерата. Забравих просто да я заредя камерата. Така. Много съм бавна, не знам защо. Да, наистина, вижте каква съм бавна. Вижте. Ако ти ме гледаш, Лъчезаре, от училище, да знаеш, че поне една игра харесваш от Roblox, но не си ми я казал. То голяма работа, по-добре да не знам. Даже. Аз така мисля, по-добре да не знам. No. Oh, Mike Moore, do you want to join the race? No. Само да ви кажа, че аз не съм англичанка. Аз съм българка, просто мога да чета на английски. Защото уча английски. Всяка вечер уча английски. Само да ви кажа. Ама всяка вечер. Даже сега си взимам учебника и започвам. Аз по принцип така правя. И по принцип чета. И аз да ти говоря сега. Не съм побъркана. Не знам защо. Омага, топката идва. Мисля, че ще ме смаже. Омага, ще ме смаже и бягам. Омага, тос. Добре, не, така мога. Аз мисля, че не мога там. Така. Добре, омага, за малко ще да ми падне камерата.
О, стой там! Много съм бавна. И не знам защо съм толкова бавна. Аз не знам защо правя. Правя всеки път. Ама мога. Съм смажа. Просто само не искам да ви виждате котката. Само това искам от вас. Но мога да ви я покажа, но... Excuse me. Сега. Стигаме толкова Roblox. Така. Сега. Много обичаме и така да правя. Така. Защото е самарско. Това ми беше за Коледа, просто за забава. Не, така. После какво правя? Да, много ясно, че знам какво правя. Знаете, че после се взимам учебника и уча по английски. Да, сега идвам хора. Да, сега. Чакайте, дай там. Тук съм. Just give me my money. Сега, в момента аз съм стигнала до страница. Само да намеря. Чакай. Не е тук. Само... Добре. Така. Аз съм стигнала до страница 86. Така. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, there you are. Thank you. I like water to hear your trumpet. Така, прочета го. Аз всеки път го чета по 10 пъти, така че 10 пъти. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. То ли трябва ли просто lovely biscuits? Не трябва ли да е така? Аз не мога да разбера. Така. I can have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. Втори път. I'm hungry. I like salad. I don't know. I don't like salad. Не, I don't know. Сега да те от начало сега. Първо. I like salad. Listen 1. Exercise 1. Listen, point and say hungry, water, chicken, cheese, salad, biscuits. Biscuits. Да. Така. Exercise 2. Listen and read. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please?
Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. I'm hungry. I don't like I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. I can have some water, please. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. Trumpet. Back. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. 5 пъти. Все още 5 пъти и съм това. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. 6. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. 7 пъти. Още 3 пъти. I'm hungry. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. 8. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. 9 пъти, още 1 път. I'm hungry. I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Trumpet. You're stupid. I'm hungry. I like salad. I don't like... Oh my God, I'm hungry. I like salad. I don't like salad. I like chicken. I like chickens. I like cheese. I like biscuits. Lovely. Can I have some water, please? Yes, here you are. Thank you. I like water too. Here you are. Thank you. Trumpet. Това съм. Така. После си взимам котката и си я пушвам малко. Ей сега едно. Нет, Майнкрафт. Roblox.
моля те, стига. Той по принцип е така. Така че. Виж, хубавите ти женомия. Той си не вика, какво прави тази бе, ще ме уби тази бе. Сигурно си вика. И няма. Дай да покажем и това. Ей, покепа. Чакай да го покажем танче, бе. Много те обичам. Ля, моля се. Не мога да го издържа. Да, така, готово. Сега, ще се изморих. Сега, ко беше? Аз се изхвърлих листа, който трябва да е до мен. Ей, тук. Да пия вода. Добре. След това, какво беше? Учим песента на Леди Даяна. Да. В момента ще уча новата песен на Леди Даяна. Мои приятели на пътик, моята чоколад, халатик. Може да се хватит, подпи твои барби. Само е тук. Само е тук да видя едно нещо. Не, тя не знае. Давай бе. Sigma boy. Każda dziewczynka chce танцевать z тобой. Sigma boy. И е така, си ще добиват се пъчи. О, мага, ужас. Сейно тя го е целува навсякъде. Хей, бой, построй поигра с тобой. Хей, бой, построй поигра с тобой. Окей. Ты весь такой положительный, понравился моим родителям. Папа. Хей, бой. Хей, бой. Фу, бой. Просто започва. Това котката. Над 2900 ресторанта и магазина. С новото Takeaway приложение. Ние доставяме, а ти печелиш време. Възобнови обема, лифтирай, засияй, защити. С серуми Nivea Cellular. Фу, бой. Пригласил. Алло, привет. Прикинь, он меня все-таки пригласил на пати. Ого, и что, ты пойдешь?
Ну, а почему бы и нет? Супер, тогда я тоже приду. Не хочу это пропустить. Отлично, тогда до Това встречи. е... какво беше? Кати, това е Кати. Което говорите сега. Аз си какво правя сега? Си пускам писата и я уча. Пригласил меня на пати, выпустил в душ халате, уложил на волосы, хватит, все подруги будто бы Барби. Эй, бой, простой, поиграй с тобой. Ничего не жишь, милый мальчик, мне нужны твои цацки. Эй, бой, простой, поиграй с тобой. Ничего не жишь, милый мальчик, мне нужны твои цацки. Мне нужны твои цацки. Мне нужны твои цацки. Так много цепей на тебе, так много проблем в голове. И бабочки снова в животе порхают, порхают. Так много цепей на тебе, так много проблем в голове. И бабочки снова в животе порхают, порхают. Я же говорила, может, хватит уже. Ведь меня не удивишь своим платьем Шанель. Не можешь долго выбирать свои кольца Картье. Для меня это не Вие важно. знаете ли само тази песен? Чакай. Криско. Криско. Новата му песен. Чакай, само да я намеря. Не е тази. Чакай. Къде му отидете? Къде? Чакай. А знаете ли тази песен само? Кашлицата може да ти попречи да покажеш любовта си, да се подготвиш за важно събитие. Още от малки в махлите бръмчим, от качалки машите закачим. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Коки пускат палки, ма много фърчим. Опасна мъцката ми не трябва грим. И не плащаме на попа, само като грешим. Ще ги убим. Кой не напуснат сърцата, на главата ще се качим. Кой не е останал, мами, не се притеснявай. Виж кой ги прави, кой си мити не забравяй. Че твоята ма хареса, не на мен не се напрягай. Се махала, знаеш, ставай са махай. Ай стига какай, бе. И шивай бам-бам, тия не им какай, не. Няма да са дам-дам и не се засягай, бе. Само се базикаме. Много депресари се събраха, ще ги дигаме. Да се бът. Как да те мисля за умен, виж се какъв се тук. Моля се да виждат малко повече от кръв и плът. Изкуствено да пълниш град, за изкуството е пълна скръп. Застанал съм на топа, няма горе-долу. Да, седнал съм отгоре, като горе-долу. Дявола ще вземам аз ди пичове за сторито. Тъкът иска старото ме вади, още по-добро. Има ли пара и мен ма бъде, като плюс едно. От незаконното, имам ли вина, че твоята иска сме в едно легло. Още от малки в махите бръмчим. От качалки машите закачим. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Коки пускат палки, ма много фърчим. Опасна мъцката ми не трябва грим. И не плащаме на попа, само като грешим. Ще ги убим. Кой не напуснат сърцата, на главата ще се качим. Съм Пуланцо, хвален байганю. На се баре тук беге, се баре в баня. Аз не съм поет, ама как ще се ударя. Пускат ми молец, после дявола ме кара. Влизам в дискотека и пълна промяна. Извикай лекар, защото нещо ми стана. Чънага по БНТ, пълна програма, като по БДС. Понякога стандарта ми го няма. Ти си хоум офис, аз съм на мъчика. Моя стане страшно да ма пика, това са факти. Питат ме да не би да работя в аптека, защото навсякъде си влизам като по здравна пътека. Хараби, писна ми от някакви лунаби. Трябва да скинеш телефона ми. Твоя снимка е на фона ми. Искам балкона ти да е на балкона ми. Научих нещо през годините. Всяка искам малко токсик маскюлините. Пауза. Искам да те разведа в кварталите. Защото още от малки Махите бръмчим. От качалки машите закачим. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Коки пускат палки, ма много фърчим. Опасна мъцката ми не трябва грим. И не плащаме на попа, само като грешим. Ами, чакайте. Ще ги убим. Кой не напуснат сърцата, На главата ще качим. на главата ще
се качим. Искам Всеки месец да правя поне по 20 пинки. Искам да излизам. Майко мила! Искам да излизам хубаво на всички снимки. Хубаво. Знаеш защо не ти пускат на теб? Мазна, караш ми няма стая човек. Ко съм ял, ко съм пил, брат, не е твоя работа. Кой съм бил, пак не е твоя работа. Не те и пипа, където не ти е работа. Да не вземе да фанеш оная работа. Беше трудно, ти беше готова, но ме пусна алкохола. Сега си лона крава еспаньола. Паднах от стола, като те видях гола. Ходил по стата ти балона и началото зачакам с флакона. Маската слагам и те излежам. Съжалявам, ма не съжалявам. Малко чагата стоп, пак крапа е на мода. Опашка пред купа, путки бутат се на входа. И късвито от коли, за надули старя къста. Кава на три реки и все едно е Сан Франциско. Още от малки в махите брънчи. Откачи, ако сте жалки няма да съжалим. Колки пускат палки, ма много фърчим. Опасна маска към ни трябва грим. И не плащаме на помпа, само като грешим. Не напъснат сърцата на главата, ще се качим. Намираме се в ProCredit Bank. Зара ще обясни. 100% от услугите ни вече са изцяло онлайн. Не ти се Аз съм там да ви кажа. Аз съм тук. Тук съм. Ето, тук съм. Чакай. Съм. Човек, Това е Криско. извиняй, ти сигурен ли си какво правиш? Криско, ало, кой е моето момче? Човек, ще по-купи брадата. Да, брадата стана супер, ама... Това го правим за Ариана София. 1 март, как ще направя салто на стената. Правиш задно салто на 1 март в зала. Ще си помисля. What? Той направи задно салто. А това е невъзможно, аз не мога да направя. Защото още... Дайте, да, песен. Bear. Лава, бер. Не фер, пак отива. И за шер лава бер е освежаващо напитка. Пия глътка, става млечка и печеля всяка битка. Тук няма нищо сложно, що се смееш? Значи всичко е възможно. Знаете ли, че има нов лава бер в момента? Свинкаха. Да. Оф. И последно, знаете ли какво правя? Знаете ли какво правя последно? Чакайте. Гледайте сега. Какво правя за последно? Сега. За последно правя просто е така. За да ми се допусти. Така, 5 пъти. 5 пъти. Колко беше? Да, 5 пъти. Предно салто. Ама задно салто аз не правя нищо. Не мога страх бе. Трябва поне малко, тук да е много по-дълбоко. И ще направя един. Хайя! Аре. Още 4 пъти. 3. Когато съм горе искам да кажа 3. Вече 2. 2, 1. 2, 3, 2, 1. О, мога без да показах се.
Но... без да иска. Е нарочно. 2. И ето го първо. Последното. 0. А не, 0. 1. Така. И ето го 0-та. Майко, ще да се отрипя. Хора, това е за днес. Бай!